Българската агенция по безопасност на храните потвърди огнище на заболяването африканска чума по свинете в лично стопанство в село Каврикирово, област Благоевград. В животновъдния обект се отглеждат общо 5 свине. Агенцията е предприела мерки за ликвидиране на огнището съгласно правилата за европейското и националното законодателство и плана за спешни действия при контрол на АЧС. Предстои хуманно умъртвяване на заразените и контактни свине в засегнатия обект при спазване на нормативните изисквания. Създадени са зони на рестрикция 3-километрова предпазна, която обхваща землищата на селата Каврикирово и Михнево в община Петрич и 10-километрова надзорна зона, в която попадат град Петрич и села Рибник, Старчево, Карналово, Рупите, Генерал Тодоров, Дрангово, Митино, Ръждак, Първомай, Беласица, село Коларово, Самуилово, Дреновица, Кладенци, Мендово, Вишлене, Право Бърдо, Чуричени, Тонско Дабе, Яково, Дреново и село Богородица. В животновъдните обекти за отглеждане на свине, попадащи в 3 и 10 километровите зони, ще бъдат извършени клинични прегледи и лабораторен надзор. Предстои провеждането на епизодично проучване от експерти от агенцията съвместно с Центъра за оценка на риска по хранителната верига за откриване на потенциалния източник на инфекцията и начина на заразяване на животните. Българската агенция напомня, че от съществено значение е стопаните да спазват правилата за превенция на заболяването африканска чума. Всички случаи на болни умрели свине трябва да бъдат докладвани незабавно.